А това е широколист живовлик. Аз от него също си правя натурален сок и си изсушавам за чай, както и оставям пресни листа в фризера в случай на ревматични болки, болки в кръста, в гърба, болки в коляното. Просто начуквам с чукчето за пражоли едно листо и на стайна температура трябва да не е студено, и се слага на самата рана и успешно изсмуква вода от коляното. Теснолистният живовлик имам и от него, както и този на широколистния, са много полезни при всички възпаления на белия дроб и спират кашицата, лекуват я. Затова ще говорим в отделно видео. Просто исках да ви го покажа, защото е много едър. Тук в това сенчесто място е пораснал и сега ще си го откъсна. Ето го теснолистия живовлик. Ето го как изглежда. Вижте колко са големи тук в сянката листенцата му. От него се правят сиропи за кашлица. А това е, вече ви показах тук, широколистния. Ето. И двата са полезни. И двата, но по принцип предпочитат теснолистния.